Е, голям жест, голям жест. Хайде, здравейте! Как е така обградена от бодигардове, госпожо Каренчева? Не. Изобщо не ги чувствам като бодигардове. Ние сме колеги и още взето те си вършат работата и аз моята. Решихте ли какво ще правите срещу тези, които бойкотират работата на парламента? Аз няма какво да реша. Ние се мобилизираме и влизаме в зала, работиме. Който иска да заповяда, наш дълг е да идваме на работа и да си вършиме работата. Не заканихте се още от първия път, че ще наказвате тия, които отсъстват умишлено? Аз ги наказвам, когато няма кворум по правилник. Спазвам стриктно правилника. Когато се провали кворума, тези, които са с неуважителни причини, които не са се регистрирали, отнемаме 2/3 от дневното възнаграждение. Имаше вариант, с господин Кирило говорих миналата седмица, ето, който минават за някакви по-строги мерки, за да предотвратите такива неща. Тези мерки могат да се обсъдят на председателски съвет и да се направят промени в правилника. Правилника е с силата на закон и аз нямам как да го поправя, но това, което е по правилник, го спазвам стриктно. Сумата и хора ще си помислят, в крайна сметка, наказвате ли Делян Пеевски за неидването на работа? Вижте, отсъствието на народните представители и даването на съгласие да отсъстват от работа е работа на председателя на парламентарната група. Мен само ме известяват. Господин Пеевски има пуснати извинителни отсъствия от председателя на парламентарната група на Движението за права и свободи. А по правилник мен само ме известяват, за да може да се отбележи в системата. Вие разбирате, че се получава двоен аршин. Защото той с години не идва на работа. Отправете въпроса към председателя на ДПС. Мисля, че там трябва да попитате каква е ситуацията и защо не идва на работа. От днеска би трябвало да влезе в сила и бойкот, ултиматума и на Марешки. От следващата седмица съвсем стават нещата с кворума, съвсем стават... Ами вижте, спряма съм всички командировки на колегите, макар че има такива командировки, които задължително трябва да се присъства към организации на Европейската общност, на Европейския съюз, но в крайна сметка остават тук колегите, Народното събрание ще работи. Въпреки всичко, и нежеланието на опозицията, Народното събрание ще работи. Успех. Хубав ден! Какъв е толкова сложен въпрос зададохте на Бойко Борисов, че е поискал отлагане с една седмица на отговора? Въпросът беше какви правомощия е прехвърлил на вицепремиера Валери Симеонов по отношение на Агенцията за българите в чужбина. С негова заповед той е прехвърлил своите правомощия на вицепремиера. Вицепремиера казва, че няма правомощия, той има само координационни функции. Очевидно или вицепремиера не е разбрал с какво се занимава, или премиера не е разбрал какво му е прехвърлил, та реших да го уточним. И той е поискал днес на сайта на парламента, чета, че той е поискал отлагане на отговор си на седмица. Добре, че го е приял. Аз мисля, че направи всичко възможно да върне въпроса на Квета Каренчева. Приели си го след една седмица, която реши да до тогава да си изясни какво точно са свършили с Валери Симеонов. Чета, че вчера, благодарение на БСП, има кворум. Защо нарушихте? Снощи, впрочем, шоуто на Слави го каза, БСП щяха да не се регистрират, пък спасили кворум. Невърно, вчера не сме се регистрирали. Може би имал в предвид поимената проверка, на която участвахме, но това беше по време на нашата точка, която се разглеждаше, която ние бяхме внесли, че кворума ние не сме се регистрирали вчера, както и преди това. Единственото, което направихме вчера е, че по време на поимената проверка, по време на точката, която трябваше точно да се гласува нашата точка. За летището. Да, точно така. За концесиите, закон за концесиите. Ние тогава просто останахме на поимената проверка, защото трябваше веднага след нея да се гласува. И добре, не били трябва да сте принципни, като сте казали веднъж, че ще саботирате, ще попречите работата на парламента до оставката, да сте до край. Ние го правихме, ние не се регистрирахме, както и днес не сме се регистрирали в петък, така че общо взето ние го правим последователно. Сега това поимената проверка е нещо различно, ние не сме говорили за поимена проверка, въпреки че обикновено на поимени проверки също не се регистрираме. Но по принцип това, което правим е, че сутрин оставяме мнозинството да си събере кворума при регистрация. Вчера беше същото, днеска беше същото и е така, докато Валери Симеонов не си подаде оставка. Тук не виждам основания да се разминаваме. Добре, чисто логически, ако се върнем към тая вашата точка, както вие наричате за летището, след като един обект е част от националната сигурност, как тогава подлежи на концесия? Ако
това е наистина е така, тук има някакъв нонсенс за абсолютен. Аз, за съжаление, видях много приватизирани и концесионирани предприятия през последните 30 години и, между другото, всеки българин познава и знае историята поне 100 такива, от които максимум 1-2 работят. Тоест, ако имаме 1% от приватизираните и концесионираните, които да работят добре и да работят както трябва, това би било добре. Тоест, тук става дума за една тотална разпродажба и безхаберие, за което са виновни всички власти. Сега, основният довод вчера беше, ами видите ли, той вие сте дали на времето. Някое ваше управление е дало на Варна и Бургас летища. Интересна истината, концесионираните летища на Варна и Бургас добре работят. Те добре работят, така е, и са дадени по наше време, но аз лично считам, че когато става дума за публични задължения, когато става дума, примерно, за пътища, когато става дума за ВИК, когато става дума за летища, т.е. за ключови неща, които си отговорност на общината, те не бива да се концесионират. Отговорност на държавата? Не, защото някой случай ВИК-то е на общината. Но от когато става дума за публични неща, те трябва да се поддържат публичните органи, да се концесионират, защото другото е кражба винаги. Благодаря. Госпожо Захарева, защо тук, ако обичате, все пак, кажете, говорихте ли с Помпео, с Магнистин, не бягайте така от това въпросите. Защо бягате по този начин? Не ви отива, просто не ви отива, се криете по този начин. По същия начин се шмугна в парламента и сега се изсулва. Вице-премиера отговаряш и за външните работи, съдебни реформи и така нататък. И се изсулва. Защото исках да я попитам, излъга ли българите в щатите, когато им каза, че броя на емигриралите от България е равен на броя на завърналите през 2017 година. И тя, понеже знае, че я чака такива неудобни въпроси, затова се изсулва. И на идване, и на връщане. И поне знае, че няма как да не питам и говорила е с външния министър на щатите, свеж държавен секретар Помпео по адрес на прилагането на закона за Магницки. Извинявайте. Закона Магницки за Цацаров и Пеевски и затова се изсулва и бяга от отговорите. Ето тая врата тук. От тая врата, където изключително рядко идват и си тръгват министри. То само в случаите, когато не им е изгодно. Само, че той път аз се изпуснах на влизане, защото очаквах, както винаги до сега е било, да идва и да идва през нормалния служебен вход. И то след посещение в щатите. Забележете, крие се след посещение в щатите. И след среща с държавния секретар. Ръкостискания, снимки и така нататък. И да се криеш. Що ли се крие след такова посещение, вместо да се пъчи, говорила е за визите да отпаднат, след като добре знае, че няма как да отпаднат, но само прах в очите да хвърля, а те няма как да отпаднат, защото, както добре знаем, американци са казали, че трябва да има най-много до 3% отказ на българи, които подават документи за американски визи, до 3% трябва да е броя на отказите. При нас каква е ситуацията? Монитор гордо написа в подзаглавие 85% от всички българи, които кандидатстват за американски визи, получават разрешение. Всичко това е вярно. Само, че близо 15% не получават разрешение. С други думи, 5 пъти над нормата, с 5 пъти надвишаваме нормата, при която трябва, в която трябва да влезем, за да отпаднат визите. Сумата други страни са далеч по с 4 нещо, 5% страни има от нашата черга, а пък ние виждате къде сме. Само, че прах по очите, давай, сега ще работим за падане на визите, като сме толкова далеко от падането, колкото не може да си представите. И след такова посещение тя отива и се крие нашата външна министърка. Уважаеми зрители, ето сега, за да дадем и положителния пример, господин Горанов и на влизане, и на излизане, съвсем коректно през служебния вход, не се изсулва като госпожа Захариева. Ами, тук стои, отговаря на въпросите на журналистите, което е добро и положително, как човек да не го
похвали, защото все пак ти като си политик, едно от нещата трябва да, като част от работата ти е и това. Господин Горанов, какво? Пак ти си играете с тия ефективни излишъци? Няма ефективни излишъци. В какъв смисъл ефективен излишък? Съмнявате се в отчетността? Не се съмнявам в отчетността, доколкото разбирам. Излишък идва от това, че само 30% от капиталовите разходи са направени, другите не може да ги освоите и оттам идват тия 2-3 милиарда излишък. Така, цитирам финансисти. Аз не съм спец по тия работа. Излишъка се дължи, т.е. превишението на приходите от разходите се дължи на два фактора. Едното е преизпълнение на приходите, другото е неизпълнение на разходите. Втората част, която вие споменахте, че има определено изоставане в някои от разходите по министерство, е факт. Има, за съжаление, забавене и в разплащането на европейските фондове, но се надявам, че в следващите години, до края на програмния период, това ще бъде наваксано. Иначе, когато се съставя прогнозата, аз нямам право да не предвидя усвояването на европейските фондове. Друг е въпросът, че по една или друга причина то върви с по-бавни темпове, отколкото на всички нас ни се иска. Чита заглавие в Епицентър. За последните 13 месеца правителството е изхарчило 2 милиарда и 700 милиона без санкция на парламент. Напротив, всички разходи, които е изхарчило правителството, са били в рамките на гласуваните от парламента разходи. Може би това, което се има предвид като коментар е, че правителството има право да пренасочва в рамките на утвърдените разходи между отделни пера, ако така може да се изразим на жаргон. Но няма нарушение нито на закона за публичните финанси, нито на закона за държавния бюджет. Сте го измислили така ловко да го направите, че да хем да спазвате закона, хем, както каза Корнелия Нинова, господин Борисов, да си има по 1-2 милиарда джобна параса. Не смятам, че това е така. Най-малкото в Конституцията е предвидено, че Министерския съвет носи отговорност за изпълнението на бюджета. Добре, да е. Ето сега, последния факт. Вчера, чета, че вчера вече са влезли при Държавната конституционна компания тия 500 милиона за язовирите. Това ми се струва такава наглост, че няма накъде. Не знам защо оценката е наглост, при положение, че имаше дебат в парламента за необходимостта от ремонт на опасни язовири и съоръжения. Знаете, че имахме няколко неблагополучия в последните години, не само в Бисер, в Мизия и на други места, така че според мен този тип инвестиции, най-малкото извършени в рамките на закона, са полезни за обществото. Те са полезни, само че не ви първо. Един язовир, ако се ползва за водоснабдяване, хората плащат за водата, ако се използва за там развъждане на риба, някакви пари идват. Само че изведнъж 500 милиона, при това отнемаме ги от кметовете, даваме ги на нашия човек Караниколов да ги управлява и оттам пък 500 милиона под така казваме къде на кого да се изразходва. Не става въпрос за язовири, свързани с водоснабдяване. По отношение на общинските язовири, те си остават общински, освен ако общината не прецени и не реши доброволно да ги прехвърли на държавата. Това е тяхно решение. 500 милиона, къде ги вадите? Как така 500 милиона от ръкава? И така за ремонтни язовири. Не са от ръкава. Ако погледнете и самото решение на правителството и годишния закон за държавния бюджет, ще видите откъде идват парите. А може да се провери. Идват от раздела финансиране в частта на държавния бюджет, като с тези средства е увеличен капитала на консолидационната компания. 43 милиона на Гергов, нова наглост. Нова наглост. Защо на Гергов? Защото на Гергов. От гледна точка на Министерство на финансите, това са 43 милиона дадени на община Варна, за да реши един голям и наболял от доста години проблем в центъра на общината. Само че община Варна, тези пари са да ги даде на Гергов. Вие добре знаете. Аз не съм взимал решение на Общинския съвет във Варна на кого да се дават такива пари и правителството е подкрепило желанието на община Варна да придобие в центъра на града един немалък терен, който стои като... 2 декара. 2 декара за дупка, 2 декара в центъра с 43 милиона. Това казва, че го няма и в Нью-Йорк такива цени или Хонг-Конг или не знам къде. Не съм ходил нито в Нью-Йорк, нито в Хонг-Конг, за да мога да го коментирам, но според мен това е едно добро за Варна решение. 43 милиона, то най-добро е за Гергов. Наистина ли никакво неудобство не смятате от такова направо безумно? За цената говорим.
аз не съм определил цената, господин Диков. Попитайте оценителите, които са определили цената. Ясно, ма вие се съгласявате с тия 43 милиона за 2 декара. Ние се съгласяваме да помогнем на община Варна да реши един много наболял проблем за Варна от години. Попитайте варненци дали са съгласни с подобно решение. Ами някои не са съгласни. Вероятно, но общинският съвет, който се носи отговорност за управлението на града, е приел подобно решение. Последно. Пак взеха да ви базика за там един строеж горе подножието на Витоша. Колкото пъти да ми зададете този въпрос, като едно време Лучо Иванов за часовника, подарявам ви този строеж. Аз нямам такъв. Така че думата базикам, знаете откъде произхожда и какво означава, неподходяща за конкретния случай. Другото, за което ви, айде, не ви базикат, но се опитват да ви уязвят, е, че живеете в комплекса в Есте Лаудър, Есте комплекса на... Есте Лаудър? Не, Есте Лаудър, на Есте комплекса в квартал Исток. Факт, това е факт. На Думушчиев комплекс. Това е факт, но апартамент, в който живея, не е на Думушчиев. А на? Това е декларирано в моята декларация. Пред компи, може да го проверите. Добре, мерси. Всичко добре. Мерси. Не знам, то си е за поздравлението, се толкова мъхи. Най-после вчера беше публикуван доклада на етичната комисия. Все пак наистина, макар и се забавени, но все решение взехте за прословутия ректор на Техническия университет. Какво правим от тук нататък? Също казва се от миналата година, знаете, че тогава аз също определих комисия, която нямаше тази опора в закона, която в момента има. Още тогава тя констатира плагиатство, но заради пръзнота в закона ректор не можеше да бъде освободен. Сега вече имаме, благодарение на народните представители, променен закон за развитие на академичния състав, който дава възможност да реагираме при проявление на това тази най-груба форма на проявление на нарушение на академичната етика, когато е от нарушението от страна на ректора. Аз съм задължен да реагирам, тъй като нося отговорност по закона за опазването на академичната етика и ще назнача временно изпълняваш. Кога? Следващата седмица. С началото. Може би на следващата седмица. В началото на следващата седмица вече техническия университет ще има временно изпълняваш задължността. Да. И вярно ли, че има страхотно лобиране този временно изпълняваш, да и някои заместниците, така че така... Не бих казал, ние самите правим проучване, но имайте преди, че това ще бъде ректор за няколко месеца, 2-3, който ще организира, докато организира следващите избори. Всички случаи трябва да обстановката, надявам се обстановката там да бъде спокойна, защото има напрежение, но не само във връзка с този казус, но в принцип има недобър климат вътре в самата академична общност, така че надявам се да се успокои, надявам се да проявят разум, отговорност, да запазят репутацията на висшето училище, да няма допълнителни панаири, както ни казваме често. Това. Все пак имате ли решение принципно да бъде някой за месеците или все пак малко? Днес още нямам решение, следващата седмица ще има. Вярно ли, че ще ходите специално там, за да обявите решението или? Не, ако следващата седмица ще ходя в Шумен, ако се наложи, ще мина и през Техническия университет Варна. Но не съм взел решение задължително го направя, така че да ги успокоя, да им кажа какво се надявам да се случи през следващите месеци, докато се изберат ректор. Информация за прословутите италиански учителски сертификати имате ли представа за Велики Търновски университет, там ситуацията? Да, доколкото ни получихме сигнал, реагирахме. Най-напред, чисто институционално, имаше запитване от Велики Търновски университет към НАЦИТ, агенцията, която е към нас и отговаря за признаването на дипломите. Тя излезе с становище, че това е в нарушение на правилата. След това имахме сигнал от народен представител, който ни проверихме. Сигнала показа, че това обучение се извършва и това е незаконосъобразно. Показа, че има допълване на протокол на академичния съвет, което е причината, конкретно този факт, да изпратим сигнала на прокуратурата. Оттам нататък вече ние сме се свършили до голяма степен на работа. Тези дипломи няма да получат стикери, което да ги прави признати. Това е което мога да ви кажа. Колежка Йончева, нови компромати срещу властта. Не са нови. Стари ли са? Компромати срещу властта? Да. Компромата означава истина,
на която просто и се дава публичност. И всичко това, което сме казвали за различни корупционни практики на властта, не са компромати. Това са факти, които ние сме внесли съответно в прокуратурата, в ДАНС и мога да изброя всички теми, по които сме работили. В този смисъл, това, което казах, прокуратурата по твоя адрес би трябвало поне то да е истина, като фактология. Ами не е истина, още повече самата прокуратура не е формулирала достатъчно ясно. Тя казва, имаме съмнения, може би. И тя ми сваля имунитета, без да е наясно точно, поне това, което изчетоха. Всъщност тя иска сваляне на имунитет, без да се прецизира конкретно за какво. Казва, че те първо ще установяват факти. А всъщност прокуратурата сваля имунитета за основа на информация, която е дадена от трима депутати. Единият е Делян Добрев, депутат, вторият е Тома Биков и третият е бивш депутат, господин Тодоров. Антон Тодоров. Делян Добрев, знаете, аферата Кумгейт, която ние извадихме, внесахме сигнал в ДАНС, в прокуратурата, в момента този сигнал е препратен към специализираната прокуратура, но няма никакво движение. Във всеки случай не сме информирани да има някакво движение. Аз не изключвам и предполагам, че е истина, че на времето ти си изключила твоята фирма, си изключила договор за съдружие или не знам как е точно юридическа с една офшорка, в която нито има престъпление, нито нищо. Не виждам защо не трябва да признаеш това нещо. Ама не, това е публична информация. Тук не става дума за признаване или непризнаване. Това е публична информация. По тази фирма са правени данъчни проверки. Аз съм работил с тази фирма. Филмите, които съм правила, накрая се изписва името на фирмата. Mm-hmm. Този договор аз съм го сключила, за да може да получа средства за техника. И тази техника е налична, тя е купена. Става дума за камери, става дума за монтажна техника. За 300 хиляди и така нататък. Да, става дума за 160 хиляди евро, с което са купени камери, монтажна техника, купена техника за директно предаване. Ние за първи път правихме директни връзки, ако си спомните тогава с TV7 от Турция, от площад Тексим, от Киев, от Сирия. Тоест, те са дадени тези средства за конкретна цел. Те са целови, така че аз не разбирам. Целеви? Целеви казата, като това е дуба, която използват адвокатите. Това не са средства, които са дадени за нищо. Те са използвани за конкретна цел. Аз никога не съм имала бизнес, за да мога да си позволя да купа камера. И затова направих това съдружие. Това съдружие е по закон, няма нищо противозаконно и аз не разбирам въобще в какво се състои това обвинение. А историята, че се източила КТБ? Ами, какво мога да кажа? Това е потресаващо. И аз се надявам, много искам делото да влезе много бързо в съда. Защото само съда ще може да докаже не само, че става дума за клевета, но ще може чрез съда да се види, че става дума за политическа поръчка. Защото това е политическа поръчка. Аз нямам никакво съмнение. Самия сигнал е внесен от Делян Добров. Човекът, за който прокуратурата все още нищо не казва. Не би да имат предвид това, че нали, вие с Иван Гарелов водихте предаване в ТВ7, която телевизия се финансираше от КТБ и така нататък и покрай това да и сте получавали пари най-нормално за воденето на предаването и това да имат предвид под някаква форма за източване, пари на пари и така нататък. Ами тогава всяка телевизия, която е рекламирала някаква институция, ако тази институция е подсъдна, значи трябва и телевизията ли да съдят? Аз не разбирам. Mm-hmm. В тази телевизия TV7 работиха много журналисти. Mm-hmm. Да, получавали са заплати, получавали са някакво възнаграждение. Какво всички журналисти трябва да носят вина ли? Аз не разбирам. Вие какво мислите? Не, аз това, от което чета на базата на моя беден такъв опит журналистически, аз не виждам никакво престъпление. Аз това не мога да разбера. Офшорките са разрешени. Не, само аз не виждам адвоката, с който разговарих и му показах писмото на господин на прокуратурата. Също не вижда. Няма, такова няма. И затова аз казвам, трябва бързо това дело да влезе в съда, а не да ме размотава, защото целта е няколко години да те размотават. Това е целта на едно такова обвинение и сваляне на имунитет. Да те притиска, да те малтретира, да те сплашват. И затова ще настоявам да се направи възможното. Не знам доколко мога да настоявам, доколко съм в правото си,
Но колкото по-бързо това дело влезе в съда, толкова по-бързо ще се разбере, че става дума за политическа поръчка, защото тези обвинения са абсурдни, те са несъстоятелни. Няма как да не те притеснява поне в някаква степен цялата това, защото идва нов тормоз, ново разкарване по съдилища и така нататък. Да, притеснявам, разбира се. Не мога да кажа, че не ме притеснява, но вижте, в моята журналистическа практика много неща са ме притеснявали. Аз съм имала много тежки периоди, когато сме снимали в Чечня, в Ирак, в Афганистан, в Сирия последния път, Ирак си спомням бомбата, снаряда падна в съседната хотелска стая, майче беше. Ами не само това, там бяхме отвличани, там бяхме отвлечени, там бяхме бити заедно с португалските колеги. В Турция бях ранена, по нас се стреляли по нашия екип. Така че аз съм преживявала много тежки моменти. Имала съм и много срещи с терористи, с бандити, с престъпници, така че не мисля, че това сплашване ще успее. Ще чакаме да видим Барселонската къща. Да. Това е начинът, по който действа мафията. Тя сплашва. Така действа мафията. Тя натиска, тя плаши. Кой нарече ГЕРБ шайка? Един бив депутат. Шайка означава организирана престъпна група. Един от тримата, които са подали сигнал. Един от тримата, да. Тодоров нарече ГЕРБ шайка, шайка организирана престъпна група. И когато се опитва срещу нея да се бориш, ами това не е какво да очакваме, да смятаме, че няма да има удари ли? Не ще има. Даже този удар не бих казал, че е толкова сериозен и толкова страшен. Добре, че сме в Европейския съюз. Тази схема, която разкрихме за община Хасково, която журналисти нарекоха Комгейт, какво е това? По този начин функционира цялата държава. Внесохме доклад, внесохме сигнал, внесохме документи в прокуратурата, в ДАНС. Къде е отговора? Никъде. Какво става с преградното съоръжение на българо-турската граница, което дадох толкова много информация? И в ДАНС, и в прокуратурата. Какво се случва? Нищо. Какво стана с урана в водата в Хасково? Направихме специална комисия. Москов ме заплаша, че ще ме съди, защото казах, че правителството е знало преди половин година преди това. Показах документи, че Министерството на здравеопазването е знало половин година преди това, преди да се обяви на хората, че тази вода не става за пиене. Тя, между другото, все още е забранена за пиене и за домакински нужди. Сега искаме разрешение от АПИ, от Агенция Пътна инфраструктура, да направим техническа експертиза, да се направи техническа експертиза на основните магистрали. Международна при това, доколкото. Да, става дума буквално два дни преди да бъде връчено това обвинение. То все още не е обвинение, но преди да ми бъде поискано имунитета. И по тази тема работя последните няколко седмици. Оказва се, че всички тези магистрали много лесно може да се определи какъв процент от обществената поръчка се връща обратно към властта. Нещо, което е обществена тайна. Какъв процент? Обществена тайна е около 40% се връща към властта, така считат много специалисти. И има начин да се обори, ако това не е истина. Защото всички пътуваме по тези магистрали и виждаме какво е състоянието. Не е ли така? Защо няма разследване? Защо дават се огромни средства за тези пътища? А в момента, в който се построят, започват отново да се ремонтират. Защо е така? Значи, и това не е атака срещу строителите и срещу фирмите. В никакъв случай. Ние имаме много добри строителни техници, много добри строителни инженери. Това не е атака срещу тях. Напротив, това е защита, в тяхна защита. Защото те са поставени на работа в такива условия, когато трябва да отчисляват един голям процент, да връщат, както се казва. И това може да бъде спряно. Разбирате, това не става дума само за удар. Ние не говорим за удар срещу ГЕРБ. Ние казваме, че това може да бъде спряно, така че следващите, които дойдат на власт, независимо дали ще бъдат БСП или някой друг, да не могат да си позволят да правят това с нас. Защото тези пътища и грехота дават се огромни средства, Европа дава огромни средства, с които могат да бъдат направени хубави магистрали. И те не се правят. И това може да се разкрие много лесно. Просто като взимат се дълбочинни ядки от тези пет магистрали, дълбочинни ядки, и се дават на чужда лицензирана лаборатория.
всички изследвания, които са правени досега, са или в български лаборатории, има изследване в чужди, но АПИ показва местата, от които да вземат ядките. Интересно, нали? И ако АПИ няма от какво да се притеснява, ако политиците, управляващите няма от какво да се притесняват, би трябвало да отговорят на този обществен, да отговорят да защитят обществения интерес и да разрешат да вземеме тези, разбира се, не ние ще ги вземеме, това ще бъдат специалисти в присъствието на АПИ. Ние каним и всички журналисти да дойдат, не само на взимането на ядките, а при проследяването на целия процес, защото това не е партийна кауза. То се оказа, Согия се оказа, че фирма Къмтрейс прави контрол. Ами обикновено самите фирми, да, те си имат лаборатории, собствени, те правят контрол. Това няма нищо страшно. Напротив, такава е и практиката. Проблемът е, такава е световната практика. Всяка фирма си има лаборатория, за да следи какво е качеството. Но няма независима лаборатория, която да изследва. Те всички фирми са навързани лабораториите. И затова ние искаме, дайте да вземем дълбочинни ядки и да дадем на европейска лаборатория да каже какво се случва. И ако ни откажат, ще намерим начин това да го направим. При следващото правителство ще го направим. За да видим не само какво ни се отнема, а за да не позволим това да се случва в бъдеще. За това става въпрос. И не мисля, че са много доволни. Както не мисля, че и Борисов е много щастлив от това, че съм го осъдила за клевета. Така че битката е страшна. Това е само началото. Господин Марков, жълт картон за нашия любимец Орбан в НЕП. Жълт картон. Не е така, бе, Сашо. И как бе, казаха му, бе, още така. Тези Reuters има едни, така. Ти ги знаеш, неолиберали. Така. Мултикултуралисти. Желаното, да, либерали, джендери, желаното приемат за реално. Значи на форума на Европейската народна партия такъв въпрос не е поставен. Беше четена една декларация, включително гласувани от унгарските делегати. Тя е за така наречените радикални формации. Тие националисти, имам предвид от типа на Люпен, на Штрахе, на Салвини, тя към тях е насочена, а не към членовете на НПЕ. Чакай сега, признай си, че имаше предупреждение, че Фидес истина, може да бъде изключена. Истината е, че има едно, как да го нарека, ляво-либерално криво в НПЕ, с едно филанче, то се казва Сашко. Твоя дач, Ступ. Александър. Ступ. Аз му викам Сашко. Така. Доста е мижев. Не го обиждам човека, никаква харизма няма. Той е човек на Сорос и той е човека, който непрекъснато заедно с Юнкер бутаха това да влезе в дневния ред. Между другото, щяха да направят страхотно добро на Виктор Орбан, защото нали ходиш, знаеш, непрекъснато съм в Унгария, следа всичко, гледам унгарската телевизия. След евроинквизицията, ако сега има избори в Унгария, имам предвид опита да го накажат, който не успя, защото Полша и Чехия не може вето, сега ако има избори, ще спечели с 3/4. Ако го изгонят и от НП, ще спечели с 9/10. Защото унгарците не обичат, по принцип, не от сега и от преди, да им казват отвънка как да живеят. Всеки опит за атака срещу премиера на Унгария, нормалния унгарец, а те са голямата си част нормални хора, го приемат недобре и това увеличава рейтинга в страната. Орбан каза така, мене Кол ме е поканил в Европейската народна партия и не виждам личност от тук присъстващите, която да ме изгони. Но лично мое мнение, защото ме питаше, че той трябва ляка полека да си се оттегли от ОНП, защото тя все повече от християн-демократическа става либерална формация. Абе, Бойко Борисов дръпна една критика на НЕП, нещо ми не съм го виждал до сега толкова остро да говори, че били недисциплинирани, че двойни стандарти, че не знам. Говори за двойните стандарти, аз го слушах и той по принцип е прав. Защото ако следиме последната година какво става, бяха вперени погледите в България в едно наистина злощастно убийство на това красиво момиче в Русе. В момента, в който разбраха, че човек от малцинството го извършил, спряха да говорят. И ако в България беше извършено едно такова драстично убийство от един садист от малцинствата, какво да кажем за Германия, убийствата, които там ти поне знаеш, при теб съм го говорил от декември насам, като почнем от град Кандал, като минем през Висбаден и накрая стигнем до Рим, където сенегалците
изнасилиха, заклака това момиче, стигнем до сирийците, които изнасилиха момичето. В Фрайбург сумата, да. Значи никой не се занимава с тези неща, а са се вперели в България и тук Бойко е прав. Ние не сме страната с най-голями убийства на малолетни и така нататък и така нататък или на, на жени, а към нас са вперени погледите и ни праща тук някакви доклади за съдебната система. Сега нашата... Е, суснуване, извинявай, суснуване. Система сигурно си има кусури, но аз мисля, че няма български съд, който досъди само на 8 години, както седа в град Кандел, Германия, афганистанеца заклал, не убил, заклал малолетно, умишлено малолетно момиченце, за това, че не му бута, след като е предупреден от полицията, защото имало смекчаващи вината обстоятелства, то било, че той бил много ревнив, бил се заслепил. Според мен е този афганистанец не може да изпитва такива чувства на ревност и така нататък. Той просто е това. Той не може да бъде... Само да те питам, защо, защо в момента, когато Бойко Борисов започне да говори на тая среща на НП, Юнкер си излезе от залата? Ми сега, Юнкер, какво да коментираме? Човека първо е възрастен, второ минало му е времето, трето направи много голями бели на Европа, защото ако ние гледаме реално на нещата като председател на Европейската комисия, той трябваше да бъде еврокомисар на всички европейски граждани. Той трябваше да отиде по едно, поне на едно от тези погребения на тези малолетни деца, избити, ако не на другаде, от един протокол, както се казва, ако не му идва отвътре. Така че, какво да го коментирам? Аз тези в Белгия и Люксембург, вече съм спрел да ги коментирам, на Люксембург. На Люксембург премиера му служени за мъж, тия пък в Белгия ще ни карат вместо коледни празници да каеме зимни, за да не обидим емигрантите. Аз такава евроидиотщина не понасям и затова не ще да ги коментирам. Петков, как сте? Добър ден, здравейте. Добър ден. Идвам за парламентарен контрол. Ами май имаше едно обещание до октомври всичко да е уредено с закони, това нова. Някакво неудобство, пърне не чувствате, че за пореден път излагахте. Неудобство, обещанието се изпълнява. Законопроектите са в парламента и са между първо и второ четене. До октомври трябваше да бъде прието и вие добре го знаете. Ще бъде прието на време. Не сте ни чувствате ви, значи толкова години... Да, не сте бързам, защото, благодаря ви, бързам, защото идва реда ми и не бива да закъснявам. Не, то аз разбирам, че са ми неудобни въпроси, ама... Няма неудобство въпроси, аз ви казах, законопроектите са в Народното събрание между първо и второ четене. Вие отдавна с правото, както си подадохте оставката, що се върнахте, аз не мога да ви... За да довърша това, което правя. Което не сте от години свършили. Госпожо Дариткова, да не би да носите фаталните промени между първо и второ четене. Опитахте се там да пробутате през задния вход кардинални промени в въпроса за здравето с преходните и заключителни разпоредби. И доколкото разбирам, сега гледате как да оправите нещата с даване на заден в някои параграфи и в някои положения. Имате неточност в изказа. Извинявайте за терминологията, да, но като смисъл съм прав. Предложения в преходни и заключителни разпоредби на бюджета на касата, които касаят ефективното разходване на средствата. Някои от текстовете се налага да бъдат прецизирани. Това е моята ми задача като представител на Комисията по здравеопазване. Да, върху това работи. В момента смятам, че текстовете могат да бъдат изчистени от някои неточности в интерес на по-добрия достъп на българските граждани до системата на здравеопазване. Ще признаете, че беше направен опит по втория начин, тъй като в преходни и заключителни разпоредби се нуждаят от задължителното обществено обсъждане. По втория начин се опитаха някои хора да вкарат кардинални промени. Моята роля не е да правя квалификации, моята роля е да се старая текстовете, които излизат от Народното събрание, да бъдат достатъчно прецизни, лесни за изпълнение и коректни спрямо замисъла, който е вложен в тях предварително. Колеги се изразиха, че от етапа на хаоса нещата вече са преминали в етапа на пълен хаос. Не смятам, че е така. Това са преднамерени спекулативни изказвания. Смятам, че има изключително полезни предложения в преходни и заключителни разпоредби. Аз казах в моето изказване. Смятам, че има стъпка напред по отношение на ефективното разходване на средствата за лекарствени продукти. Има някои добри разумни предложения. Важно е наистина да се пристъпва бързо към промени, макар и минимални, защото секторът се нуждае от реформи. Това е целта на тези промени. Да.
госпожа Стоянова, като ме видя и се насочи веднага към стаята, защото знае, че разбира се, още първият въпрос, който ще й задам, как така оцени човешкия живот. А, браво! Ето, браво, усмихната госпожа Стоянова. Кой ви подклъзна, госпожо Стоянова? Кой ви подклъзна 20 000 лева да оцените човешкия живот на 20 000 лева? Не давам интервюта. Не давам интервю. Никакво. Ама след гаф? Такъв гаф не сте правила в кари? За никого. За никого. Майко мила, майко мила. Господин професоре, господин професоре, кажи ми, току-що от парламентарната трибуна поиска да се смени системата за гласуване. Ръчкам по половин час с пръст по пулта и той не включва. Не, така са и повечето се не види, не забележи, като с камерата можеш от вратата да погледнеш или на тия камери, които снимат. Непрекъснато депутати има, като се гласуват, дигат ръка. Това оттатък от пулта, от управлението ги гледат, да могат да им включат системата. Изхабена е напълно. Изхабена е системата. Тя е някаква калпава система, защото ти помниш, че тази система ние играехме много важна роля да създадете система, с която не може да се гласува с чужди карти, което беше огромен проблем. Нали, и я направиха и сега не може да се гласува с чужди карти, ама пък не се е направили добре нещо. Изхабена е вероятно. То всяко нещо се изхабява, нали? Ние се изхабяваме с тебе. Добре, мерси. Кажете ясно, аз обичам простичките и ясни неща. Милиони, за десетки милиони заварихте задължения. Вие казвате, че сте спестил на държавата намалени задължения. Сега па вас ви повдигат обвинение за обратното. Аз вече обявих вчера пред вашите колеги, че съм заварил болницата с 25 милиона задължения и това беше официално от мен съобщено на тогавашния принципал на министерството, министър Москов. Оставих болницата с 2 милиона задължения по-малко. Така че няма как да приема тези обвинения. Смятам, че разследването ще свърши своята работа, всички неясноти ще бъдат изяснени и моето име ще бъде изчистено, като не смятам, че нося никаква вина и не съм извършил никакви незаконни дейности. На какво би трябвало да сте запознат, на базата на какво ви повдигат обвинения? Аз не бих искал да коментирам обвиненията на прокуратурата. С тях се занимават специалисти, юристи и всичко това ще излезе в съответните институции по надлежния начин. Това не е процес, който е телевизионно шоу. Благодаря ви. И вие сте поредния златен пръст. Сега много ви нарасна цената в тая напечен обстановка. Никой не предлага нищо. Всеки говори за златен пръст. Но в интерес на истината и един глас е важен в парламента. Аз съм доволен, че парламента работи, че има кворум и може да изпълнява функцията, за която хората са ни изпратили в парламента. Да, има толкова нисък рейтинг. Въобще не може това да е начина, по който се управлява една държава. Не може това. Съжалявам, че рейтинга на парламента е нисък. Защото има хора, които наистина работят, които разбират от работата. Има закони, които са необходими да бъдат гласувани. Вярно е, че има скандали. За съжаление, Европейска България няма нужда от това. Няма нужда да бъдат обиждани хората, няма нужда да се търпи това всеки ден на улицата, да има хора, които са недоволни от едно или друго. Трябва да се решават проблемите на хората, но според мен проблемите по-лесно се решават, когато в парламента леви, десни, център работят заедно в интерес на хората. А когато една опозиция е опозиция само за да говори против и да не се търсят общите теми, да не се търси разбирателството, мисля, че не сме полезни на хората. Казвам го откровенно, в интерес на и моя живот на 68 години и това, което така мисля, че е правилно. А вие добре знаете, че в никоя нормална, така наречена нормална държава не може да се търпи човек да остане в политиката след казаното от Валери Симеонов. Това е абсурдно. И затова виждам, че на улицата продължават хората да искат оставки. Убеден съм, че все пак ще има решение на въпроса. Както от каква форма? Както и след проверките, които се очаква в Агенцията за българите в чужбина.
решение на въпроса, в какво имате предвид? Когато фактите бъдат показани, когато се види каква е истината, мисля, че ще има решение. Предполагам, ще признаете се толкова време, откакто напуснахте групата на БСП, че всъщност вие искахте коалиция с ГЕРБ. И това е главната причина да се разделите. Бях упрекнат от Корнелия Нинова, че искам коалиция с ГЕРБ. Аз никога не съм го казвал. Аз съм казвал винаги, че дори когато една партия е в опозиция, тя трябва да търси разбирателство с управляващите в интерес на своите избиратели. Избирателите за коалиция за България са около 1 милион. Не можеш 4 години да си опозиция само и да не търсиш решение на наболели за тези твои избиратели, 1 милион български граждани, въпрос. Убеден съм, че ако се работи, по-тясно с управляващите, би могло да има по-добри резултати. Защото само говоренето, само обидите не носят добро и позитиви и настройват едните срещу другите. С други думи, че Корнелия Нинова е излъгала, като когато каза, че сте лобирал за коалиция с ГЕРБ. Никога не съм лобирал за коалиция с ГЕРБ. Никога. Но моята и сега теза е, че е по-добре да има общи теми, по които да работи и опозиция, и управляващи. Това го показаха и големи европейски държави. Е, да, ама социал-демократите в Германия се самоубиха и са на път съвсем се самоубият след такава прегръдка. А 4 години само опозиция и само говорене против какво носи полезно, пак казвам, на тези 1 милион избиратели, а заедно с тях и останалите българи, които очакват някаква промяна за своя живот, за живота в България, за бъдещето на България. Аз не приемам този начин на работа. И аз ви благодаря. Кажете ми какво е новото и различно, защото ние периодично говорим с вас покрай онова старо обвинение. Сега новото какво е? Новото по всяка вероятност е някакъв нов член, по който трябва да бъде подновено и да ни бъдат подновено разследването и да ни бъдат искани имунитетите, тъй като по стария член прокуратурата спря до съдебното производство в февруари месец тази година. И сега се иска за същите доказателства по същото разследване, по което ние миналата година, в началото на нашия мандат, си дадохме имунитетите. То беше прекратено, както казах, в февруари. От февруари до сега никой не предприе никакви действия и сега съвсем случайно, когато ние искаме оставката на двама вицепремиери и казваме, че дори ако се наложи, няма да се регистрираме в залата, изведнъж ново искане на имунитетите ни, естествено, то трябва да бъде по друг член от закона. Няма как, когато е прекратено по единия, да бъде възобновено по същия. Вие знаете ли какво е точно ново? Ами, както каза и колегата Христов, няма нищо ново. Ние 3 години сме били разследвани, проучвани, подслушвани. Всяко наше действие е било следено и получихме от прокуратурата постановление, че прекратяват това разследване поради липса на всякакви доказателства. Когато станахме народни представители, по някакъв повод прокуратурата реши да отмени собственото си постановление и на база на същите тези СРС-та, същите тези свидетелски показания да ни образува ново обвинение и да ни поиска имунитетите. След това, както каза колегата Христов, получихме постановление за спиране, което прокуратурата не разгласи така публично. Аз като слушам изказването на прокуратурата, мисля, че то е просто преповтаряне. Дори не съм убедена, че не е същия запис на госпожа Арнаудова от преди една година. Нищо ново не чувам там. Но какво е важното да се отчете в това нейно изявление? Нашите имена са такива, каквито тя ги съобщава. Позициите, които сме заемали, са точно тези, които тя съобщава. И фирмите, за които сме работили, са точно тези, които тя съобщава. Аз се гордея с това, че съм била търговски директор в аптеки Марешки. 15 години съм управлявала, може би, хиляди хора, десетки милиони месечни обороти.
Направила съм така и колегата Христов също е направил така, че половин България да е всеки месец клиенти в аптеки, да са клиенти в аптеки Марешки. Използвам ваша ефир да благодаря на тези хора, защото те са ни дали най-правилната оценка за това какво струваме ние като хора и какво струва бизнесменът Веселин Марешки, който е архитект на това на хората да не им бъде съдирана кожата. Крайна сметка от понеделник или от вторник или сряда, когато е следващото заседание, ще се регистрирате ли? Предстои да решим, така или иначе седмицата приключва днес. Нерегистрирането е един доста примитивен... Днес приключва и ултиматума, който дадохте. Ако до днес няма оставки, след това... Има и малко примитивни методи. Така или иначе предстои да решим точно как ще подходим. Надявам се, че няма да се стигне до това да не се регистрираме, защото ние сме се обявявали не еднократно против тази мярка. Но ако това е единствената цена двамата вицепремиери да си тръгнат, ще прибегнем до това. Знаете ли, каузата за мен може би е по-емоционална, защото защо ви разказах какво съм била преди да вляза в политиката? Защото аз съм работила така, че децата ми да се гордеят с мен като майка, като бизнес дама. Откакто влязах в политиката, работя така, че децата ми да се гордеят с мен като политик. И няма как някакви си измислени шепа някакви свидетели да се опитват да опитнят името ми или да бъдат използвани политически срещу мен. Ще се борим до край. Шапка свалям на майките, които 20 ден са на протест под прозорците на Министерски съвет. Те не са под прозорците на господин Марешкин, моя или на господин Христов. И аз като майка, която трябва да защити достоинството си пред своите синове, знаете, когато една майка е наранена, тя се бори до край. Ще водим тази битка до край. Ще се обърна към теб като към биш кмет. А кажи ми се, нормално ли е терен и то в парклавата, отреден за медицинско заведение и изведнъж там да се строи в момента 10-етажен жилищен блок? Наскоро прочетах за това нещо, че е станало. Имало е процедури през фирми, които са участвали, през общински съвет е минавало. Трябва това въпрос да се зададе на местната власт, защото не съм така въоръжен с конкретика, за да мога да отговоря на въпроса. Тук става дума за нагла далавера, може би законна, обаче 3 декара за 290 хиляди лева се купуват, след което в момента за няколко милиона струват апартаменти, които ще бъдат продадени. Се извинявай. И то купува го брата на депутата, твоя колега Ташков, жена му е заместник-председател на Общинския съвет. Извинявай сега. Затова казах, че това въпрос трябва там да се зададе, в Общинския съвет, където е минала тази процедура. Каквото и да кажа сега, мога да кажа нещо неточно. По принцип, моето мнение, чистотата на местната власт, по спазване на законите, ти го знаеш какво е. Моето мнение, ти го знаеш. Но този въпрос трябва да се зададе на конкретните хора. Мали, ти ми кажи, как нормално ли е при такива подходящи златни роднини и такава нагла далавера, защото това и става дума за наглост, не просто за умела да далавера, а нагла. В парка изсичат се гори, 3 декара и 200, дават се за болнично заведение, след това се пререшава и... Господин Диков, Пловдив не е толкова далече, една хубава разходка в този хубав град да си направите и да зададете конкретно на хората този въпрос, защото не мога да отговарям така по презумпция. Моето мнение, ти го знаеш отлично. Мерси.